Я повтори пак. Няма да повторя нещо. Трябва отгоре и замина. Ама казах го разузнах. Кое разузна ти попиля на хората камиона, бе? Погледни се само какво си направил. Попилял съм го за хубаво. Погледни. Как за хубаво? Аз ще реша дали ще карат или не, като го сгубя. То ти докато го затвориш, той дет си го пръснал и тя да зимата... си взема товар за Коледа вече. Зимата ще свърши. Какво да взема? Товар за Коледа? За следващата? Да. Но то лято дойде, сега трябва да го направиш да духа и климатика. А, не, свърши вече. Вече само топло. Само топло. Пак на лятото го еба в мамата. Един бозаджийски кран ще слоем там отпред, аре готово. Майка ти мръсна. Цяло лято бяха с парно, цяла зима с климатик. Не можем да смогнеш на тези хора. Лято климатика не духа. На желанията. Милиони едно. Там ще стреляш нещо, ще си още учите. Какава? Нещо викам, ще стреляш ли там, ще си сиваш очите? Да не бъркаш в клапаните на първият цилиндър. Мадре мия. Милене, милене. Делчо, делчо. Делчо. После, що Смарт 5 взема много пари. Антимонтьорите вземат много пари, защото Ивелин много щупен. Да не успя, бе? Там. Как? Почти там. Няма такова нещо като почти съм там. Или си там, или не си там. Ела да го наместиш ти, дето го извари тук, леш. Аз ако можех. Аз можех. Отдавна ще да съм го направил. Ето сега ми трябва още на ръка и няма. Освен, да светиш по него. освен да звънна на майка да я питам защо да е родила изрод, като моята само с две ръце, пък трябва да се сестри. Тъй, добре ли светя, господин майсторе? След че е там да гледам. Къде останал с камера, дете е по Алиекспрес. Дето да бъркаш в човека да гледаш. Вътре обуса? То тя да я взема. Да. За кой ти? Трябва да видя като. Какво ти трябва? Да гледам, хем да гледам отвънка, хем отвътре. А ти като тези дет правят операциите? Не, аз какво правя сега?